Йодна детоксикация какво представлява? Детоксикацията на организма от токсини и тежки метали е нещо, което ако не е задължително, то поне препоръчително за всеки, който иска да се погрижи за здравето си. Средата, в която живеем, стресът и електромагнитното замърсяване от мобилните телефони и компютри, които са част от ежедневието ни, храната, която е пълна с вредни вещества, правят организмът ни неспособен да се справи сам с вредните токсини, които се натрупват в него. Затова ни се налага, ако държим на добрата си форма и здравето си, да помислим за детокс програми, които да ни помогнат да се почувстваме по-добре и физически, и емоционални, и психически. Има много начини, по които може да се направи детокс и всеки избира дали да се спре на пречистване с билки, с английска сол, с плодове или да се насочи към специализирана клиника за детокс. През последните няколко години, наред с всички тези познати методи за пречистване на тялото, се появи още един метод – ионна детоксикация, който привлича интереса на все повече хора. Какво представлява ионното пречистване? Пречистването с иони е високотехнологична система за детоксикация, която помага на организма да се справи с натрупаните от храната, замърсения въздух и вредните навици отровни вещества. В основата на ионната терапия стои откритието на двама американски учени Маккинън и Агре, които считат, че токсините от тялото могат да бъдат извлечени, ако в него бъдат вкарани иони, които да се свържат с противоположните иони на вредните отпадъци. Как действа ионният детокс? Представете си, че сте брега на езеро или на морския плаж и се разхождате. Боси сте, вълните се блъскат и огливат краката ви, а вие се чувствате все по-добре и заредени с енергия. Дишате по-дълбоко и свободно, усмихвате се и настроението ви се оправя с всяка изминалата минута. Едва ли сте си задавали въпроса защо се чувствате толкова добре край брега на морето или езерото, нали? А всъщност вашето добро настроение и хармонията, която изпитвате, се дължи на ионизирането на водните молекули на водата, които, разбивайки се в краката ви, извличат натрупаните в стъпалата ви токсини. Краката и поточно стъпалата на човек имат над 2000 пори, през които тялото ни се опитва да изхвърли вредните токсини, които са се натрупали в него. Водата пък е съставена от атоми, които се делят на отрицателни иони и на положителни иони, а отрицателните иони са много полезни за организма ни. Защо направихме малкото отклонение с морските вълни? Защото принципът на действие на ионната детоксикация силно се дава на действието на морските вълни върху краката ви. Според учените, които са разработили метода, ако водната молекула се разбие на положителни и отрицателни иони, то това би могло да бъде използвано за възвръщане на енергийния баланс на тялото. Как така? Споменахме, че краката имат над 2000 пори. Ако стъпалата се поставят в съд с вода, свързан с електролит, който ионизира водата, то отрицателните иони могат да проникнат бързо през порите на стъпалата и да възстановят електролитния баланс на тялото на клетъчно ниво. Едновременно с това тялото може да изхвърли по естествен начин вредните вещества, натрупани в него, и да възстанови и нормализира pH стойностите в него. Как се извършва ионният детокс? За да бъде извършена тази детоксикираща процедура е необходим уред, който се нарича ионен детоксикатор. Той представлява, най-грубо казано, вана за крака, в която е вкаран електролит. Ваната се пълни с вода и се включва електролита, който ионизира водата. Когато водата се ионизира, тя губи единия си водороден атом и става с отрицателно зареден поляритет. Точно както се ионизират морските вълни, когато се разбиват на брега на морето, или както водите на водопада, когато падат от голяма височина. Отрицателният поляритет на водата, според привържениците на ионната детоксикация, може да се свърже с тежките метали и токсините в тялото и да ги изтегли през порите на стъпалата. Преминавайки през порите на краката, ионите откриват и се свързват с обратно заредените токсични частици, които са се натрупали в организма ни, и ги извеждат извън тялото чрез осмоза. Активните иони, които се създават с помощта на ионната детоксикация, подобряват метаболитните процеси в организма, като допринасят за отстраняването на токсините в рамките на 48 часа.
Всички вредни и опасни за здравето вещества, метали, токсини напускат безопасно и по естествен начин тялото, без да се налага последваща рехабилитация на клетките на тялото. От ионната детоксикация. Токсините и киселинните отпадъци, които се натрупват в телата ни, оказват отрицателно въздействие върху всички органи и тъкани и ни носят само дискомфорт. Ключът към отстраняването на тези вредни вещества е да поддържаме нормални алкални нива, а това е нещо почти невъзможно. Ионната детоксикация е в състояние да реши този проблем, тъй като благодарение на ионния детоксикатор само след една 30-минутна процедура на краката, милиони иони могат да проникнат във всяка наша клетка и да изтеглят всичко, което ни вреди. Ефектът от детоксикацията с иони се усеща веднага след процедурата, а дали действа може да се види по време на самата детоксикация, тъй като водата се оцветява в различни цветове в зависимост от това, кои органи са били натрупали най-много токсини. След провеждане на процедурата се забелязват следните ефекти. Премахват се неприятните миризми от тялото. Активизира се функцията на репродуктивната система. Работата на червата се нормализира. Намалява емоционалната, психическата и физическата умора. Дискомфортни състояния като подуване на корема и краката изчезват. Подобряват се съня и циркулацията на кръвта. Имунната система се засилва. Намаляват менструалните води. Холестеролът и кръвното налягане се нормализират. Кожата възвръща еластичността и свежестта си. Кой може да се подложи на процедура по ионен детокс? Подходяща ли е ионната детоксикация за всеки? Въпреки че повечето хора могат да се възползват от този начин на детокс, то за хора с пейсмейкъри или други импланти, с отворени рани и лезии, бременни, хора с много ниско кръвно налягане или хора, които страдат от диабет тип 1, процедурата не е подходяща. Ионното пречистване не е препоръчително и за хора, страдащи от епилепсия, хемофилия или хора с трансплантирани органи, с възпалителни заболявания, с психични заболявания или хора на строга диета. Важно е да се знае също така, че ионният детокс се препоръчва да се извърши в специализирана клиника по детокс, където ще бъдете под наблюдение. Квалифицираният медицински контрол е препоръчителен, тъй като някои от пациентите изпитват дискомфорт като гадене, повръщане, главоболие, виене на свят. Тези състояния отминават почти веднага след приключване на процедурата, тъй като се дължат на детокса, но все пак е добре да има под ръка и специализиран медицински персонал. Какво още е добре да се знае? Броят на процедурите по ионен детокс са строго индивидуални, но според специалистите деца на възраст от 7 до 15 години трябва да използват ионния детоксикатор не повече от 20 минути, а курсовете на пречистване не трябва да надвишават няколко серии на месец. Процедурата за възрастни е 30-минутна, като сесиите могат да се провеждат по 1 до 2 пъти седмично. За лица на възраст над 50 години ионната детоксикация се препоръчва на всеки 2 дни в седмицата, а курсът на пречистване не бива да трае повече от 14 дни. За деца под 8 годишна възраст ионната детоксикация не е препоръчителна. Въпреки че процедурите са индивидуални, не бива да се прекалява с тях, тъй като ионното пречистване не е метод за лечение, а просто начин да отстраните вредните токсини от телата си и да се почувствате по-добре. Ако имате някакво заболяване, процедурите не могат да го излекуват. Правила, които е добре да се спазват. 24 часа след процедурата е препоръчително да не се употребява алкохол. По време на сесията не бива да се приемат храна и течности. Препоръчително е да се приемат допълнително минерали в комбинация с ионната детоксикация. Ако пиете някакви лекарства, то те трябва да се вземат по 4 часа преди детокса. След приключване на пречистването не бързайте да ставате. Постоите няколко минутки и едва тогава станете. Ако сте гладни или жадни, изчакайте поне 20-25 минути преди да се нахраните. Противници и защитници. За да бъдем докрай откровени, трябва да споменем, че ионната детоксикация като метод за пречистване на организма има и своите противници.
Според тях методът не е надежден, а оцветяването на водата, което се получава по време на детокс, не се дължи на отстраняване на токсините, а от ръжда или други частници, които се отделят във водата, когато през нея протича слаб ток. Твърденията на противниците на метода се оборват от привържениците му, които пък се позовават на някои изследвания, проведени в различни центрове по света. В защита на своите твърдения, защитниците на йонната детоксикация посочват проучване от 2008 година, проведено в Центъра за изследователски стратегии, в което 31 участници са преминали през йонен детокс 2 пъти седмично в продължение на 12 седмици. В края на проучването се оказало, че средното количество на алуминий в кръвта на участниците е намаляло с 46%, а средното ниво на арсен е намаляло с 24%. В проучване, проведено през 2002 година в Сейнт Чарлз, Калифорния, след проведена процедура с йонен детоксикатор във водата е открито увеличение на токсичните метали. В 9 от ваните за йонен детокс е открита висока концентрация на мед, алуминий, олово, желязо, кадмий, манган и други.